Добър вечер, дами и господа! Намираме се на нашата некупувана още земя. Здравейте, хора! Здравейте. Сега ще засаждаме едно борче, като за начало. А това тук ще бъде нашият бъдещ дом. Чака, че не фокусира. Вие да кажете нещо? Здравейте, аз съм Тимтей Тито. Ние тук ще живеем. Бъдеш дом? Да. Дом? Това ще правим борче, ще засаждаме борче, като започнем от ето тук. Както ви... Цялото семейство сме решили чрез вяра да направим засаждане на дървото. Как се казва дървото? Кико. Кико. Защо го кръсти така? Защото така искам. Така искам. Ето го. Виж. Много е хубаво. Бебе такова. Скоро ще порасти и ще стане по-голям от мен. Отзад виждаме и изглед към Стара планина. Прекрасно е. Представям си моята бъдеща стая. Ето тук, на втория етаж, с изглед към Стара планина. Ще бъде много яко. Ма колко да е дълго клипа? Колко да снимам? Е полезно да заседиш дърво. Полезно е. Даваш живот. Човек трябва веднъж в живота си да посади дървче. Ние сега го правим. За първи път в живота съзащаш дърво. Да. Но си наблюдател само. Ама ние сме семейство. Точно. Затова го насаждаме заедно. Един като купа и един за всички и всички за един. Ето там минава една кола. Сега да го сложим. Айде, почваме! Та, че се расте на селски. Отваряй, книжка. Между другото се намираме в село Бенковски. Гледам тук. Слагай така. Слагай правичко. Слагай. А така. И почваме да засипваме. Сипва малко. Всеки да сипи малко. Урок. Аз там. Нищо да. Имаме ли мокри кърпи? Имаме. Имаме всичко. Нямаме. Аз едно съм бутнала, виж, ща пак са вече. Добре. То ни пречи, бе. Нямам търпение да видя как ще порасне борчето. Искам да си засадим и други неща обаче. Оле, ти представи си си направи някаква градинка тук с цветя, с плодове, зеленчуци. Дай да направим нещо по-интересно. Ами като цяло това тук е магазин за строителни материали, ще ни е много полезно като започнем да строим къщата. Като свършат тухлите, тук грабиш и просто почваш, продължаваш да строиш. И както казах, намираме се в село Бенковски. Това е нашата кола, която наскоро купихме. BMW джипка и много и се кефя. Това е някаква къща, ще ни бъдат съседи хората. А работата по борчето продължава. В момента ми е много студено, но затварям. Ей сега, много бързо бе. И ми е много студено, но аз съм благодарна, че можех да бъда репортер на семейство Титови, които засадиха своето борче. Готови ли сме? Чао. Много бързо. И едно чао Стара планина. Това се казва Кико. Кико борчето. Кико борчето. И ще му кажем чао и ще тръгнем. Я направи един дапът. Така се прави чрез вяра. Седиш, без да знаеш, дали това място ще бъде ваше. Да се молим. Хайде, мама да се молим. Спри от това.